в 6 града, в 7 вече. Браво! Лазо, Здравейте на всички. Първо искам да благодаря на Ивана Драгнева, че ни организира така. Това е доста добро постижение, да се бъдат толкова хора, толкова различни държави. Също искам да благодаря на Данчо Мусев за гостоприемството, разбира се, и разбира се на Христо Поледаков за неговото присъствие. Българското общество в Нидерландия, най-бързо растящата студентска асоциация в Нидерландия, това е, разбира се, малка закачка, за да провокирам хората да предприемат действия. Това е един вид малко спортна надпревара, която мисля, че би допринесла за всички. Така че, да, тук има само представители горе-долу на едно студентско общество, но в същото време всяка държава има студенти, така че аз не виждам причина това да не се промотира повече и да не се окружават хората да създават студентски общества. Сега, съдържанието. Да, ще поговорим малко за историята, за дейността, за структурата и отвъд Нидерландия. Да, това сме ние, това е част от нашия екип. Ние накратко се наричаме BJSNL, Bulgarian Society Netherlands. Ние оперираме в интернационална среда, така че аз тук също забелязах, вие всички, освен на български, на немски, на унгарски оперирате. Ние оперираме на английски, защото това е нашия език на учене в Нидерландия, затова ние винаги представяме всичко по български, по английски, защото не искаме да се отдалечаваме от студентите, които са с нас също. Малко история. Ноември месец 2022 година, това всъщност е леко съвпадение, което е доста интересно. На 18. Което е доста интересно, бих казал. Да, редица студенти, няколко студента на тази дата са основали едно българско общество, събраха се, обясниха техните цели и идеали и още преди да са направили каквото и да е събитие, подпечатаха тези цели със своя лик. Да, казвам го така, аз не съм бил там, защото предпочитам да гледаме напред, каквото е било, но мисля, че това беше доста смело нещо, да се подпечаташ лика. Целите с лика, защото ако се получи, вие сте го направили, но в същото време се провали, вие сте се провалили. Така че беше един риск, но този риск де-факто се заслужаваше. Ние още в началото имахме една странна мисъл. Това се нарича на английски pluralistic ignorance. И това всъщност е всички ние си мислихме, че ние сме петимата единствените, които искат да направят нещо за България. Всички други си гледат в краката, апатични са, така нататък, така нататък. Но ние имаме една много успешна рутина и това ни вдъхнови и показва всъщност, че де-факто не е така. Много хора, както напред някакъв звук. Много хора де-факто искат да направят нещо за българското общество и много от тези хора са младите студенти. Това сме ние. И да, започнахме 7 студента в Bulgarian Society Groningen. Видяхме, че е много успешно, видяхме, че хората искат, пораснахме в Роттердам, в Леeuwarden, стигнахме някъде около 30 активни доброволеца, продължихме, след това основахме, имаме представители, разбира се, всички градове тук, Амстердам, Бреда, Мастрихт и в последствие, разбира се, стигнахме до 7 града, 2025 година, отворихме и най-новия град Айнховен, който горе-долу прави около 75 доброволеца, които организираме събития. Всички тези доброволци са застанали зад 4 цели. Ние следваме тези 4 цели всички заедно. И тези цели са, това е малка вметка, нашето лого е шевица и се получи така, че всъщност ние се напасваме перфектно. И мисля, че това е доста добра символика, поне в моите очи. Харесва ми как нашите лого да седят заедно, силни, знаете как е. И да, това са нашите цели. Нашите цели са да обединим българските студенти в Нидерландия, да създадем стимулираща и вдъхновяваща среда, да запазваме и развиваме българската култура. Културата не е нещо мъртво, то е нещо, което живее и постоянно трябва да се поддържа и разбира се да показваме нашата българска култура и да подобряваме имиджа си пред
интернационално. Добре, дейност. За Нидерландия тази учебна година, 2024-2025, за 7 града сте направили 440 събития, но общо от началото са повече, ви казвам, че са около 100 събития и имаме около 3000 гости. 3000 гости, това е доста добра порция от всички студенти в Нидерландия, където са около 4500. За всеки период, когато един човек е студент, са около 4500 студента. Разбира се, хората идват няколко пъти на събития. Но да, това мисля, че е много хубаво, но как изпълняваме нашите цели? Имаме, тук просто е лека скица, показва какви събития имаме, но нека да отидем малко дълбоко. Когато говорим за обединяване, всяко едно наше събитие трябва да следва тези 4 цели. Така че ако става дума за обединяване, ние много се гордеем с нашите български вечери с наготвена българска храна. Правим закат, така, баници. И това, разбира се, за един студент, който е седял дълго време в България, в Нидерландия, това е първо нещо, което липсва и това е едно от най-добрите начини, когато хора се свързват. Ние, когато започнахме, ние имахме и всеки град е имал една малка групичка приятели. Тази малка групичка приятели, те се чувстват, че са единствените приятели, групичка приятели на света, тогава, когато са в Нидерландия, но в последствие ние предаваме същото чувство на по-голям мащаб и предаваме това примерно на 80 човека, наведнъж така правят много добри запознанства. Освен, че правим, разбира се, български вечери, не може да кажем, че не правим партията, всъщност правим партията, детска асоциация, това е също много приятно за нас. Друго, което правим, вдъхновяване. Да, това е всъщност нещо, което на мен е, може би, любимото. Аз вярвам, че ние може да... Аз съм малко идеалист, но вярвам, че може да подобрим България. Чисто и просто. И вярвам, че може да подобрим България, когато всички сме на една страница. Затова ние правим с всякакви събития, които са от кариерни събития, лекции. Поканили сме също посланника в Нидерландия, Константин Димитров. Той ни показа една лекция за България в Шенген. Също в момента ще правим и с Societas, също едно кариерно събитие, което всички сте поканени. Това събитие е за първи стъпки в кариерата. В същото време, може би не на този едишън, но може би на друг, вие може някой от вас да сте лектори на тези събития и бихме се радвали. Преките връзки започват вече да работят от днес. Със сигурност има къде да си партнираме. Прекрасно. Запазване на културата ни. Да, това е също много важно. Ние танцуваме много хора. Имаме хореотеки в Роттердам, в Гронинген. В Роттердам имат как сега? Сборенка на професионални танцори. Разбира се, прожектираме български филми, плетем мартенци, борисаме яйца, дегустираме вино по време на Трифон за Резан. Освен това, представяме и културата си, тук може да видите познати лица. Да, организирахме една българска гала. Тази българска гала всъщност тя беше нещо, което аз вярвам, че олицетворява всичко, което искаме да покажем на нас самите и на чужденците. Тази българска гала поканихме художници от локалната академия, български художници от локалната академия. Те са студенти, поканихме български музиканти. Те пак са студенти, но разбира се, музиканти практикуват вече 15 години преди да... Или 20. Музикантите отделят много време на занятията си и общо какво беше, ние искаме да поставим тези хора, които вършат нещо, дават цялата с душа и сърце, искаме да ги поставим на пиедестал. Искаме хората да ги гледат на този пиедестал, да си кажат, искам да бъдат вдъхновени. И бяха вдъхновени много българи, много интернационални хора. Това беше много успешно събитие. Други събития, какви сме имали, разбира се, показваме на нашите интернационални приятели какво е да си българин. Готвим, примерно, имали сме смесени с гръци събития. Тук има
едно момиче, което е от азиатски произход, може би Поли го знае, това може би е твоя приятелка, или Йоана в Роттердам. Да, да покажем на едно азиатско момиче какво е мартеница, това не се случва всеки път и те като цяло го оценяват на тях, е изключително интересно да се докоснат до различна култура и не се гордеем с това. Разбира се, аз лично мисля, че най-добрият начин да стигнеш до един чужденец е да му дадеш една баница и една филия студеница. Те няма как да... Никой не се получава лоши ревюта от това. Искам да ви кажа, прощавайте, спорта. Спорта също много обеднява хората. Вчера имахме футболен турнир с индонезийците и знаете какво е станало. Да, дейността. Също дейността не може да се погледне и от гледната точка на тази пирамида на потребностите. На Мало, това е английски психолог, и тази пирамида на потребностите имаме нужда от храна, вода, това са физиологични нужди, сигурност, принадлежност, увереност, самосъвършенстване. И ние като цяло, това е малко или много един социално предприемачен проект целия Bulgarian Society Netherlands и ние искаме, разбира се, да помогнем на българския студент и в последствие българския студент той е свързан с останалата част от Нидерландия и останалите българи в Нидерландия, които също не са студенти. Но, примерно, просто примери, партнираме се с български магазини. Това, което е много интересно, което го разбрахме в последствие, до сега не е било имало Българска студентска асоциация. Така че българските магазини, особено в Нидерландия, те никога не са имали един досег до студентите, защото студента може да се погледне като едно същество, което живее 5 години и си тръгва. Така че е много трудно за един български магазин да стигне до този студентски маркет. И аз вярвам, че нашите студентски асоциации подпомагат българския бизнес, защото ние ставаме една организация, която самарайзва, обобщава българския студент. Така че, когато един български магазин е свързан с българската асоциация, този български магазин винаги е свързан с българския студент, който за нас е много важно. Сигурност, ние, част от нас, започнахме един друг проект, който се нарича Домакин, който е свързан с намиране на жилища на български студенти, които идват в Нидерландия. Когато ние започнахме в българското общество, ние бяхме изключително сериозни за разрешаване на проблема на българския студент, но в същото време си казахме, че ако наистина сме сериозни, трябва да засегнем и най-трудният проблем, който de facto е нужен на жилища. Принадлежност. Смятам, че Bulgarian Society Netherlands, разбира се, дава принадлежност на много от членовете. Това мисля, че се подразбира, но увереност, слава, уважение, самоуважение. Това е един проект, който е изцяло от доброволци. Изцяло доброволци, изцяло от млади хора, които са надъхани, искат да се докажат, искат поне да изява. Така че ние, когато правим нещо от нулата, това ни дава всички тези неща. Това е BGSNL, но сме открили и друг проект, свързан с BGSNL, който се нарича Articles, което е един вид студентско списание. И това студентско списание пак дава гласност на хора, които в нашите очи са постигнали нещо и заслужават всички хора да им поддържават малко или много. И разбира се, за самоусъвършенстването стажове. Това като цяло е нещо, което според мен е много важно. Ако искаме да помогнем на българския студент изцяло, това е нашия анализ. Това е нашия анализ и черешката на тортата са стажовете. Може би тук вие може да помогнете. Всеки български студент има задължителни стажове в неговото образование. И тези стажове са задължителни, защото трябва да получи кредити. И аз мисля, че е много по-добре да правим този безплатен труд за български компании, отколкото за някакви други компании. Според мен това е много натурално. Това е нещо много натурално и ако вие имате познати или компании и така нататък, искате тези кадърни прекрасни хора да работят с вас,
Да, повече от добре дошли са да говоря за това след презентацията. Така, тези дейности тук ще кажа малко неща за структурата. Аз искам да кажа неща за структурата, може би на вас ви е интересно, може би ви е интересно, но ние сме доста отборни играчи. И като отборни играчи искам вие да знаете как оперираме, за да знаете, просто да си имате представа за нас. Структурата днес направи всичко това, което сме направили възможно. И тя се състои от следния начин. Имаме Executive Board. Имаме борд. Този борд се състои от президент, секретар, ковчежник, отговорник по външните връзки, отговорник по вътрешните връзки и External Relations, което и Events комитет. И Events комитет. Има малко вариации. Борда е този, който навигира комитетите. Един вид борда е мозъка, а комитетите са цялото. И те заедно успяват да направят всички тези събития, за които съм говорил. Това се случва в един град, тук съм дал пример за Лилуорден. В същото време това се случва паралелно във всички различни градове. И в последствие, когато всички пораснахме заедно, направихме и друг борд, който е държавния борд, който е навигационен борд, който се опитва всички студентски асоциации да се движат като едно цяло. В този борд или в Bulgarian Science Netherlands, разбира се, имаме и други отдели. Един от тези отдели е Articles, всъщност Теди е представител сега тук на Articles. Ако искате да кажете нещо интересно, тя се го изслушала и може би това ще се превърне в някаква интересна статия за българското общество в Нидерландия и отвъд. Но също имаме и IT отбор. IT отбора всъщност е това, което направи Bulgarian Society Netherlands възможно, защото както виждате, това са 7 града. 7 града да се навигират, това е почти невъзможно. И да се направи един град от нулата, това е много по-лесно, когато има IT отбор. Ние сме изградили структура от нулата. Влади е всъщност лицето на IT отбора. IT, изключително важно, защото тази инфраструктура тя прави възможно продаването на билети в всеки един от градовете едновременно, защото примерно понякога се случва, да речем, има 7 събития на един ден, няма как да се случват тези неща, освен ако няма инфраструктура. Събират се, създават се събития много лесно, в социалните мрежи се комуницират. Не знам колко да задълбая, но после може да ми зададете въпрос за това. Също членство и акаунт е чрез сайта, събираме също данни от продадените билети, така може да имаме малко по-интелигентен подход към нещата. Събираме информация за членовете ни, за демографията. Това, разбира се, помага за когато говорим с партньори за стажове и така нататък. Информация, събития, новости, това е част от Articles. Добре. Структура. Това е една скица. Това е една скица на българския студент. В началото всички са бакалаври, бялото, всички са бакалаври. В третата година някои от хората започват да отиват към магистри и лека по лека някои започват да работят в Нидерландия, а други започват да се връщат в България. Това защо го показвам? Това го показвам, защото може би на вас е интересно, защото това се случва със всеки студент, където и да е. Това все едно е живота на един студент в отношение с асоциацията. Когато един студент дойде в първа година, той или става гост на някои събития, или става член. Лека по лека, когато вече разбере как Нидерландия работи, може да стане комитет, може да се заинтересува, може да започне да прави тези събития. Когато стане комитет, той вече може да отиде в градски борд и последствие може да отиде и в национален борд. Цялата асоциация е доброволческа и имаме подобен ротационен принцип. Ние не сме измислили да също. Това е всъщност принципа на голяма част от студентските асоциации в Нидерландия, където
е демократичен принцип, събират се хората, избира се президент, на следващата година се избира пак президент и цялата ни асоциация е на всяко едно от тези нива. Комитет, борд, градски борд, национален борд, цялото един микрокосмос. В последствие, разбира се, хората завършват и те стават алумни. И с тези алумни, разбира се, те отново подпомагат за намиране и стажове, и за свързване с добри работи за студенти. Аз както си го представям, цялата асоциация, и това може би са малко... Просто имам по-малък брат, но както си го представям, ние винаги помагаме на миналото си аз. Така че аз представям, че ние сме една група от хора, които се обръщат и подават ръка на миналото си аз, той се качва, ти продължаваш напред, подаваш ръка пак надолу и така, според мен, става една човешка верига, която, ако работим задружно, както работим сега, според мен няма нещо, което да може да ни спре. Това просто го вярвам. Но така, отвъд Нидерландия. Отвъд Нидерландия, тук искам да кажа... Само да си бъдат малко. Да? Отвъд Нидерландия. Тук сме се събрали от няколко държави и това като цяло е доста трудно нещо да се случи и аз го възприемам като възможност, която е веднъж в живота. Поне за сега, може би, това е която да се прави. Но, и ще го третирам като така, но не участвам нищо. Ще го третирам като така. И затова аз всъщност, когато бях поканен, аз поканях и всички мои колеги и приятели, защото това като такава рядка възможност, това означава, че аз като сам човек не мога да се възползвам от нея. Но тази възможност, вие няма да можете да се възползвате и от моите таланти от България за Science не да може. Затова аз поканих моите приятели, защото вярвам, че младите, които аз се наричам, че имаме неограничена енергия, неограничено време и опитните, когато работят заедно, това могат да постигнат много добри неща. Но и нещо друго. Ние трябва да работим заедно. Но в същото време е много трудно да работим заедно, като сме разпокъсани. Толкова много. Аз мисля, че Теодор малко загадна с това също, което искам аз да кажа, но всъщност ние можем да модернизираме много процеси в обществата. Ние сме започнали по нашия модел. Теодор предложи WhatsApp групи, Slack, така нататък. Ние можем да предложим поддръжка на сайтове, може да предложим анализ на данни, може да предложим абсолютно всичко и може да направим нещо като държавен IT отдел, който подкрепя всички тези студентски асоциации и нестудентски асоциации. Това, както всъщност ми дойде на ум, е всъщност заради ротационния принцип на всяка една асоциация. Понеже всички ние сме доброволци и искаме да се доказваме, човек не може да бъде доброволец цял живот. Затова имаме един човек, който, примерно, ви показах пътя на студента, той прави събития, после менажира един екип, който прави събития, така нататък, но нещо, което не се мени, е човек от IT отбора. Човек от IT отбора де факто има едно огромно бреме върху него и впоследствие това бреме може да стане огромно. Аз съм виждал различни асоциации, които в крайна сметка човек работи за техния сайт и за техната инфраструктура много дълго време. И това може би в крайна сметка се утежнява, защото вече няма предизвикателство, има само едно поддържане. Но ако, аз вярвам, че де-факто може би във всички ваши асоциации и организации вие имате такъв IT човек. И аз де-факто какво предлагам е тези IT хора да се свържат. Тези IT хора да се свържат, да създадат един IT отбор, който да поддържа всички асоциации паралелно.
и в последствие този IT отбор да започне да взема паралелни проекти, които лека по лека издействат финансовата независимост на много от асоциациите, защото аз не виждам по друг начин как бихме се партнирали по устойчив начин, освен ако не е нещо, което наистина е полезно за всички. И да, това е моята презентация. Тук може да видите нашите социални мрежи. И да, благодаря ви.